И здравейте хора, аз съм Farmaster BG и тук при мен е Електромастър и Юмастър и там онзи е Flying. Имате малко картофки, маняк. Какво правиш, ма? Йо, аз съм Flying Master. Казах го вече. И това ще е малко. Притека фенове! Пристани, бе. И те сам не спира да са... О, какво става? И там има доста хора. Не знам защо. Всички са по униформи. Защото днес имаме... Защото днес имаме много тъпи гости, а ето там е педерасът. Сега ще проверим дали Ето там е педерасът, който ни гони си. Да, тъпия, който не знае написано. И там... С нас е един гост тук. Електроасен ще го каза. Не, бе, тука... Ай, бай, са бим срещестка, бе! И тук някакви си са качили луджи. Те са някакви бичове. Ние сме от техния отбор. Опа, има госпожа. Не, бе, има госпожа. Еми хора, тук... Здравейте хора, аз съм Електромастър. Вече го казах за трети път. Ми тук бягат хората. Абонирайте се за мен и за моето клипче на Minecraft Golden Freddy. Да, че нямаш някакви клипове. А Електро в момента яде някакви картофки. Картофи, хора, вземете си чипс. А те си правят някаква каштурка тук, която изглежда. Която е пълна скука. И която изглежда хубаво. Изглежда сякаш ще катапултират някой. Държа да гледат кишичката тия деца. Това е жертвоприношение. Добре, Електромастър. Няма никакви клипове, само някакъв Гледай, Гиркан! на Minecraft Golden. Гледай! Не, че не ми казва истинското име. Тъпо е. Ана, бе. Ю, престани. Да, те са луджи. Еми... Ама Колкото се наглави. дръжда малко. Ще има трошение на глави, хора, по-добре сама. Ми телефона. Сега хора, вижте какво смятам да направя с къщичката им. Защото те са простаци. Човек не са. Вече е 3 минути, наистина, било толкова с малко. А, как се обудах, ще му е ба мамата. Хора, тези тук не знам. Много са шашави. И хора да се дръпнем, че малко стана напечено. Да, има доста хора. Може да покажем. Виж камерата. И здравейте, защо повтарям всеки път в този клип. И надявам се да Don't Star да ви е харесал как геймплейвам малко, но едва ще се вижда как държа телефона, защото и все така. И това беше клипа. Да го спирам ли? Вирко! Да спирам ли клипа? Не. Окей. Аз съм едно циганче от махалата, идвам да правя тия. Напротив, това е Мирко, който смята да си прави канал. Не се казвам Мерта, се казвам Радо. Това е Зимастър. И съм Битмастър, който го е страх да се гледа. Това е Гудбол. Мълче! Добре хора, тук става малко пип. Защото тези са кучета и ядат това. Я си кажа, да, на Франк Мастър, на Франк Мастър.
Ясно, радио мастер. Покажи това наречено така, цикленце на края. Покажи ги! Покажи да я! Гледай! Увеличи каданца. Не го увеличавай. That's what Той взе камък, гледай! Снимай ги! Човек, значи как да не ми знаеш профила? Но ти трябва. Ти си част от мастер. Даде! Не съм го казал. Аз само... Момченце. Не съм там казал. Да го качим. Добре, аз угодна ден се ще тук също. И чао хора! Циганчето Радо беше това, нали? Циганчето Радо. Чао хора от нас. Имате едно голямо довиждане. Електро, който е не абонира си. И какъвто и да е той да бъде да абонирайте се. Мълче! Да знаеш, че има кал са кал голове 96, снимай на CSGO, Team Fortress 2, Split Runs 2 на Minecraft. И убий се с едната 5!